Мъчи, на здраве! Пия Славов! На здраве, па добра сполука! Вива добно легика! Пълни хубаво чашите, че ти изядат кучетата главата! Пива, да живеем, на здраве! Извикаха още няколко души, чаши се чукнаха яката, изпразниха се и се сложиха стропотеля на масата. Хъшовите си обрисаха мустаците. Ами дека е Каранов? Де е Бебровски? Хачи, тях не викали! Бебровски отиде да види сметките си с Николеска, тая вечер е тук. Забравям ли аз тая балканска мечка? Каранов и той иде. Отиде за брата си. Заедно ще бъде, защото брат му каза, че ще запари дюкяна, ако го оставят. Май си юнак! А Гунчо? Ха! Той си продал оръжието, глупецът. Аз го видях, че си купи един славен Винчестер вчера. Ще дойде, каза трети. А попчето? Питаше четвърти. Попчето отишло за Кирча, за Мъркова и Койнова. Койнов горкият е болен, кашля много, но пак иска да дойде. Когато е работата за такова свято нещо, няма болест, проговори един. Никаква причина не може да възбрани един български герой да не умре за отечеството си, каза дълбоко други, като си припомняше една тирада от една войникова драма. Който се извинява сега, той е един подлец. Братя, на здраве! Да живеят поборниците! Извика един хъш, облечен във влашко-солдашко сетре с отпрания полети. Да живей и народът! И смърт на тираните! Гика, наливай да е и на Добре, и на Петрето! Да живей! Да пукнат агарянците! Абе, знаете ли, извика Димитрово, мравката пак е влезна в Галабарник. 8 пъти са го запирали тая зима под Зе Асланов и все за малки работи. Например, срещне някой еврейн, хваля да му скубе с колуфите. Еврейна се разреве, полисите до птаса и хайде в кутре да курник. Или пък грабне две ябълки от някой дюкян и бяга. Спогнат го, той се вдаде и не отказва. Хайде пак на комисаря в ръцете. Това прави нарочно, кога няма какво да еде. В таблицата храня добре. През това време хаджият приказваше нисичко с двама хъшове за македонски, който още се бавеше. Па остави друго, ами ако хванат и дякона, кой знае, продължаваше хаджият угрижено. Тогава и план, и чета всичко вятър, каза случайен вид Добре. Цс, изписка Асланов и смигна на Добре. Кръчмаря ще чуе. Добре климна отрицателно. Не знае бъкел български. Но трябва да се пази тайна. Не бива да се дрънка. Тайна дръж, магаре! Извика един полупиян вече хъш, който с облегната до тогава глава на зида гледаше все нагоре. Иван Славков знае ли това? Попита Асланов, като се обърна към хаджият. Не го найдох, но без друго се е научил. Тая извеяна коза няма да дойде. Залагам си цървулите. Ще дойде. Не, ще. Ако не дойде, аз ще му скубе брадата, дето е мажа с венска помада. По Франко става берберицата само за нея. Казват, че ще се сгоди за мариолицата обесникът. Чаша да изпиеш. Гика, дай малко мазе, панарей. Дай чисто добешко вино без вода. Не дай става готоманин. Чашите извънкаха и се изпразниха. Да излезем, да взее малко вятър. Извика хаджият. Всички настанаха. Чашите се наляха? Как? Няма ли да пиете? Не ми докачайте честа. Листувам го в разглавите ви, каза черпачът и простря лявата си ръка, за да им загради пътя към вратата. Какво заграждаш, царски път? Изрева един изпорин, който влезе в кръчмата и грубо отмахна ръката на хъша. Бебровски! Добре дошъл! И няколко души се спуснаха и го зацелуваха по дебелите усни. Добре дошъл, братец! Добно легика! Още една чаша, че ще вземе дяволът! Хайде от крака по една! Марков, разплащи се! Дружината излезе шумно из кръчмата и удари се една дълга улица. Беше надвечер и студено. През пиацата гърмяха файтоните, които донасяха пътниците, пристигнали с влака. Хъшовете под влиянието на добно гиковото вино гълчеха весело и гръмогласно, като се здрависваха с познайници, които срещаха.
Когато дружината закриви и се една тясна улица, мярна се попчето с тройца още другари опърпани хъшове. «Попче! Попче!» развиваха се неколцина. Но попчето се спря, без да отговори, тури пръста си на устата в знак на мълчание и пак се опъти с другарите си по отирята на един турчин с дълго сукнено чупе. У Владикова беше шумно събрание. Главите бяха запарени от киковото вино и разговорите оживени. Няма съмнение, че те се отнасяха все към многото предприятие, което беше събрало сега тия разпръснати люде. Бръшко се възхищаваше от вида им. Той почувства, че повече хвана да обича България, която раждаше такива великодушни сърца. Владиков беше угрижен за македонски. Чу се силен трокот в пруста. Вратата се отвори с трясък и македонски се турна като ураган. По мустаците му висяха кичури от ред. Всичките скокнаха на крака, поздравяваха го, стискаха му ръцете. В отговор македонски едни хвана за ръка, други прегърна, а Владикова, Бръчкова и Исполина Бебровски целуна по устата. «Да живеете, юнаци!» «Е, какво? Свърши ли се добре?» попитаха Бързешко неколцина. «Всичко, както желаехме. Само щях да се отдавя в Дунава. Много ви здраве от апостола. Работите отиват славно. Но я се изместете да се поогрея. Ех, не бях ял такъв дунавски студ. Една ока студ би измразил пъкала. Бебровски, за Бога, убий ми едно цигаро, а ти, Владиков, нати писмо от Левски». И македонски си затърка ръцете пред пламтящата пещ. «Разкажи ни как мина и що стори». Македонски не чака да му повторят. Той възсука гордо замразените мустаци, смигна на няколко души и захвана да разправя подробно приключенията си, които той нарече митарства. Той особено възбуди общото удивление, когато разказа как се е спасил на връщане през Дунава, дето, като се намерил пак пред реката, а отзад му пищели куршумите на караулите, той прескокнал бездната и наспалко останало да падне в нея. Челото на Владихов, който до тогава четеше писмото, прие радостно изражение. «Момци», каза той, като вдигна очите си от писмото, «гответе се!» «Кажи, кажи какво пише Левски!» извикаха с любопитство. Някой почука на вратата тихо. Хващам се на едец, че попчето чука. «Деликатен проклетник», каза хаджия Тухиле. Влезе един полицейски комисарин с двама още жандарми. Дружината остана свисана. «Какво желаете?» попита Владиков развълнуван, като отиде на среща на комисаря. «Господин Бръчко, кого вика тука?» попита комисарят и изгледа питливо всички лица. «Що желаете?» повтори Владиков. «Кой е Бръчков тука?» «Аз съм», отговори Бръчков пребледнял. Комисарят се приближи към него. «В името на закона пригласям ви да дойдете с мене». И като се обърна към Владикова при тури. «Тая вечер е обран и давен един турчин в градската градина. Има подозрение въз негова милост. Той се разхождал по него време там». Владиков погледна смаян на Бръчкова. «Да, аз се разхождах тая вечер в градината, но не знам нищо». «Все едно е», каза комисарят, който познаваше български. «Хай, ставайте!» Бръшков ста. Владиков се запали. Устната му заигра и косата му штръгна. Той се изправи с решителен вид пред човека на властта и заговори. «Не позволявам никого да извичате из дома ми нощно време!» Комисарът хвърни на него поглед пълен с недоумение и удивление. «Господине, чини ми се, че вие сте професор българското училище тук». «Да». «Позволете да вярвам, че вие познавате законите на страната. Познавате на какво основание аз постъпвам така». «Познавам законите и основанието, но още по-добре познавам, че вие се мамите страшно. Бръчков не е човекът, когато дирите». «Да, аз се залагам честта си, че Бръчков не е надарен за такова нещо», каза македонски, като изгледа студено Бръчкова.
Комисарят възрази въжливо. Аз съм длъжен да го предам дето трябва. Там началството нека благоразсъди. Но аз не мога да пусна гостът си да лежи тая нож в затвор. Македонски скочи прав и спречи се пред комисаря и извика. Да, и аз не позволявам. Това е едно безобразие. Примерът на Македонски зарази и останалите. Повдигна се глъчка, която изразяваше негодование. Неколци настанаха прави, готови да сторят съпротивление. Комисарят придоби сериозно изражение и каза повелително на двамата жандарми. Вземете негова милост. Не, не пущаме го, извикаха няколко гласа. Българине, невинене! Ожесточението растеше. Някои от къшовете имаха револвери и зашеметени още мозъци. Може да се случи сблъскане с всичките му лоши сетнини. Оставете. Аз ще отида, каза Бръчков решително. Аз поръчителствувам за Бръчкова до утре, каза Владиков, като махна на къшовете да се укрутят. Това може да направите, но пред началника. Добре, аз идам с вас. Владиков се облече, тури шапката и ръкавиците и изведе с комисаря и Бръчкова, без да каже ни една дума на дружината. Подир един час той се завърна с Бръчкова. Работата се разясни, каза той. Добре, че отидох аз. Турчинът сам призна, че не е виждал Бръчкова между злодейците. Той е мъчинлият, шпионинът. Комисарят иска извинение от Бръчкова. Владиков седна на стола, доизчете писмото и каза. Юнаци, на 15 марта ще тръгнем за Букурещ. До тогава всички трябва да стоим тука и да се готвим доколкото можем. Четохте ли писмото на дякона? Хачият го чете с глас. А дека е попчето? Владиков стана. Сега отпуск. Момци, в сряда пак ще се съберете у мене. Бива. Но ако пак дойде да ни дърдори някой полицай, ще го пием на здраво. Тако ми митхат пашовите бесила. Ба, никой няма да дойде. Нека само да посмее. С Богом! Лека нощ! И излязох. Преди да излезе из училищния двор, Македонски закриби към един ъгъл, дето бяха наредени насечени дърва, взема десетина кърпела под мишница и се опъди с хаджият право за колибата, като прошушна. Тия са народни дърва. И ние сме народни човеци. Беше настъпил черен мрак. Улиците бяха досущи с постели и вятърът духаше силно. Двата хъша бързаха да стигнат колибата и не гълчеха нищо. На едно място стържарят, който беше на пост, спря Македонски и го попита какво носи под мишница. Най-потребното нещо тая нощ, братко мой, отговори ми по-влашки, а по-български го изпсува. Когато влязоха в колибата, хаджият штракна запалката и потири свеща. Студът царуваше в стаята. Пеща заеше безмълвна и мразовита. Македонски отпусна дърветата на пода. Чакай сега да напълни устата на тая ламя, дето зее като чорт, та да видиш как ще хване да реве, каза Македонски и надникна със свеща в нея. Поразрови пепелта, но изведнъж се отплесна смутен и почти пребледнял. Хачи, ламята държи в устата си змия. Ти такова нещо видял ли си? Как? Една змия в собата свила се на търкало, пепелта. Враг, чорт ти бяс, изрева хаджият. Змия, той е мраз. Тя е мъртва. Наистина не мърда никак. Кученасела се е както моите крака на Дунава. Я чакай да я потегна. И той я щипна си му с дългите щипци. Вай, те жига е пълна с куршум. А, това не ще да е змия. Това е нещо като зелен мешин. Я чакай. Предпазвай се, забелязва несъзнателно хаджият, както и той крекна и надичаше в пеща. Македонски вече не щипеше, а дърпаше с щипците. Най-после змияподобната вещ биде изкарана на края и падна тежко на земята, като издаде металически звук. Ах, кемер! Извика Македонски. Пълен! Изрева хаджият.
При тия думи и двамата сграбчиха сърцете си Кемере, но Македонски победи и той остана в неговата ръка. Качи трепереше, а Македонски пак теше и инстинктивно удалечаваше от алчните погледи на другаря си Кемере. Изведнъж се посипаха златни лъскави наполеони от отвързания му край. Качи се спусна като лудва с тях. «Чакай!» каза му Македонски, като заби железните си пръсти във върта му. «Каквото е и на двамата ни е! Ще го делим!» «Да делим! Да делим!» каза Хаджия задъхано. Кемерът беше изтърсен цял. Куп наполеони блещяха на пода. Двамата хъша се погледнаха изумени. «Кой прави такава кървава подигравка с нас?» извика Македонски. «Кой знае, овристницата!» отговори Хаджият. «А защо не ни подари той Кемеро време, ами чак край на зимата?» «Но все равно, и тъй благодарим», каза Македонски и захвана да брои жълтиците. «Ху-ху-ху», извика Хаджият, като се удари по челото. «Колко съм патка! Попчето го е мушнало тука поразеникът, кри от нас! Той е пипнал турчина днеска, разбираш? Ето паднала му е и сатирата тук!» «Как? Че той е протестант и не умее ли такава работа?» каза Македонски завистливо. «140 наполеона тъкмо! Вземи ти той куп, аз дай да туря тия търкалца в пазвата, да ли ги задат мишките!» И двамата натъпкаха джебовите си с злато, което весело звънтеше. «Ех, аз ти изпотих, изгорещих се, наистина златото топлело», каза Македонски. «Ами сега ние тук ли ще нощуваме като някои скотове?» «В хотел Петербург», извика Хаджият. «Повръгът и Петербург, много е далеко». «Ех, нека бъде на Петербург, да имахме бара един пайтон». Двамата хъша станаха и потеглиха къде вратата. Македонски хвърли презрителен поглед на сиромашката стая и каза: «Дървата нека останат за попчето, когато дойде. Донесъл му съм ги от един час място, наготово. Нека признае приятелството на Македонски».